Хълъм. И в същия ред, начало с Хълъм, възстанниците тръгват по моста. Реката не е много дълбока, но е бърза като кашум. За да запазят равновесие, държат пушките на главите си. Татари Стоянов продължва на войводата, че мостът е нов, а той му връща. Ние не сме намираме в Пловдив на моста на Марица, още не довършил думите си, над 20 пушки гръмват върху тях. Трошумите бръмчат като уси. Настъпва нощта и само дивото гракане на бухъл нарушава тишината. Апостолите дадоха личен пример, както се бяха заклели свободата и смъртта да бъдат заедно със своя народ. След априлското въстание не остават паметници на български победи, остават костници. Това е въстание на осъзнатата саможертва в името на свободата. Обречен бунт на изселени, даскали, занаячи и попора. Участие в тази годишната историческа възстановка взеха Национално дружество Традиция, клон София, клон Копривщица, Етрополе, Червен бряг, Априлци, Лесидрен и Тетевен.